печалбите от хазарт не се облагат с данък. Печалбата е много, много слаба. Той ми прати имейл с оферта, която беше на стойност 10 000 лева на месец. Стартирахме така по-професионално този бизнес. С идеята наистина хората да правят пари, страницата има до 40 000 лайка, Facebook я спря. Започнах да ресърчвам много как се печели от това нещо. И тогава открих, че има някакъв начин да се печели от спортни залози. Има адски много професионални залозащи, България нямаше и затова решихме ние да го направим. Това нелегално ли е или? Щом толкова много ги разбираш, защо просто не правиш залозите и не изкарваш пари от това, а даваш информация на хората как те да изкарват пари? Последно време нашумя доста хазарта, който според мен е благодарение на Пламен Йотински, за което му прави вала. Аз съм споделял, че въобще не ми е окей да рекламирам хазарт, защото все пак това е нещо, което унищожава живота на много хора. Последната година и половина, може би, съм получавал оферти от казина, но не съм приел нито една от тях. Защото, както казах, това е нещо, което разрушава живота на много хора. Не знам доколко сте запознати, но казината плащат адски много пари на контент креатори, телевизии и така нататък, за да рекламират. И въпреки че съм получавал оферти на различни казина, аз не съм споделял какво точно са ми предлагали така нататък, защото знам, че може да има последствия, ако аз си отворя устата за договорите, които предлагат тези компании. Мога да ви дам един пример. Много от договорите, които предлагат тези казина, включват процент от загубите на хората. Тоест, да речем, аз рекламирам хазарт в момента, отдолу слагам моето линкче и някой цъка на това линкче, прави си профил, губи 100 лева и 30 лева отиват за мен. Аз честно казвам, не мога да живея с това, затова и не съм приемал подобен тип оферти. Наскоро се свърза един човек с мен, който има сайт за прогнози. Като той свърза с мен по имейл, искаше да работим съвместно. Тук на екрана ще покажа дори имейлите. Нали, не е точно хазарт, но аз съм останал с впечатлението, че подобен тип услуги, сайтове и така нататък са хора, които са скамари и реално никой не печели от цялата работа. След като си разменихме по един имейл с дадения джентълмен, говорихме по телефона, наистина ми стори много голям пич и той доста настоятелно искаше аз да рекламирам неговия уебсайт. Като след като приключихме разговора, той ми прати имейл с оферта, която беше на стойност 10 000 лева на месец. Плюс процент от хората, които вкарам в неговия уебсайт. Аз още от самото начало му споделих, че това не ми е окей. Не мисля, че и на моята аудитория ще допадне много да рекламирам подобен тип услуга. След като се поразрових малко да видя за какво става въпрос, видях, че дадената платформа има адски много позитивни ревюта, който мен ме изненада и честно казвам си мислех, значи той е уникален скамър, що ме успял да фалшифицира толкова много позитивни ревюта. И докато разгледах техния уебсайт, се натъкнах на едно видео, което видях един от моите последователи, с който съм снимал. Става въпрос за Стефчо, някъде тук на екрана ще сложа видеята, в които той е участвал, и директно му писах да го питам какво мисли за дадената платформа. И сега дори ще ви пусна самите записи, които Стефчо ми прати. Бил съм клиент на Betinum 2 години и съм супер доволен. Направил съм над 15 000 лева чисто. Те не знам какво сте обяснили точно. Предполагам, искат да ги рекламираш. Не знам дали се занимава спорт със спортни залози, аз и преди това съм се занимавал. Идеята е да имаш предимство пред букмейкера, затова се залага най-често в някакви такива индиански лиги, да кажем, пета лига в Кения, втора лига в Оман, е такива. И си се правят пари, момчетата не са скамари, сериозни са. Проблема е друг, че когато акаунтът ти е печеливш и правиш, нали, ежемесечно пари, букмейкерите ти лимитират акаунта. След като чух това нещо от Стефчо, който силно се съмнявам да ме лъже, си викам окей, може би има нещо легит в цялата работа. Въпреки че не го усещам да рекламирам нещо подобно, защото аз не съм запознат с футбол, с залози и така нататък. Ай, не мисля, че моята аудитория се кефи на това, или поне с такова причинение съм останал. Питах собственика на Betimoon дали е окей да гостува в моя канал, да го разпитам за неговия бизнес и как точно генерира пари. Като той не само се съгласи, но също така изяви желание да докаже, че това, което той прави, наистина 100% legit и наистина помагат на хората да изкарат повече пари. Имайте предвид, че това е една от, може би, най-големите платформи за прогнози. И днес собственика на Betinum ще ни сподели всичко за самия бизнес, като аз ще мога да го разпитам и ще го питам каквито въпроси пожелая. Той каза, че му е окей да питам каквото и да е. Каза, че няма какво да крие. И също така извиках Стефчо, който, както казах, участвал в три видеа, който допълнително да даде малко повече информация за самата услуга, защото той самия го е ползвал в продължение на години, доколкото разбрах от него. Но преди да продължим, все пак отказах оферта за 10 000 лева. Мисля, че е редно да направя мазна реклама на курса си за социални мрежи. Така че който от вас иска да се занимава
занимава с YouTube, цяло социални мрежи. Имам курс за това, в който споделям точно какво съм правил през последните няколко години, че да стигна до това ниво, в което ми предлагат 10 000 лева на месец да рекламирам дадено нещо. В момента малко ме боли сърцето, може би и други неща от тялото, но имайте предвид, че съвестта ви настига рано или късно. Това е нещо, което се убедих на 100%. Ако мога да ви дам един съвет за тези хора, които искат да занимават социални мрежи, не приемайте неща, които не са ви окей, защото наистина не подозирате колко много ще съжалявате за бъдеще за това. Който иска да научи повече за курса, който имам, ще оставя линк отдолу в описанието под видеото. Като курс е на изключително достъпна цена, защото все пак повечето хора, които те първа стартират подобно нещо, едва ли имат много излишни пари. И в него ще намерите, както казах, цялата информация за това как да си развиете социалните мрежи, да ги монетизирате, как да си правите видеята, тъмнели и така нататък. Това отляво е Стилян, който е собственика на Betinum. И това отдясно е Стефче, който пробвам сте го виждали. Не се е променил кой знае колко, малко ме порасна в ръката. Искрено се надявам това да е натурално. Или? Натурално. Натурално ли е? Сигурен ли си? Добре. Не знам точно откъде да започна, защото имам адски много въпроси. Ти каза, че ти е окей да ти задам всичко. Yeah. Няма какво да криеш. Добре, кажи от кога го правиш това нещо. Дай някаква основна информация за бизнеса, който си развил. Може би от 7-8 години го правя това нещо. Накратко ще кажа как стартирах. Играх колонки в еврофутбола. Даже нямах 18 години. Чаках някой да като влиза в еврофутбола да ми пусне моя залог. Печеля, губа, печеля, губа и тогава реших си направя Facebook страница. Моята приятелка отговаряше на съобщения след това, като започнаха да пишат. Поделяхме прогнози, които аз си намирам. Гледам контузени, наказани играчи, последни мачове на отбора, анализи и така нататък. Страница стигна до 40 000 лайка и Facebook я спря. Добре, това за какъв период се случва? 3-4 месеца, аз още си ходих на училище даже. А ти на колко си години? Сега съм на 27. Ти си бил тогава 12-ти клас, така ли? Точно така, да. 12-ти клас, нямаше какво правя. Вече в часовете ми беше супер безинтересно. Интересуваха ме само жени, как изкарам някакви пари. Мислях да пробвам с това нещо, защото нямаше толкова много страници във Facebook, имаше само още една. Започнахме да качваме прогнози, започнаха да пишат някакви хора, прогнозите въобще не бяха толкова добри. След като Facebook я спря тази страница, направихме ново. Тя отново стигна до 30 000 харесвания, пак я скрих от Facebook. А защо я скриват? Те не толерират хазарта. Тогава не толерираха изобщо, сега вече може да имаш страница. Ако не пускаш реклами, няма проблем. Ако пускаш реклами, най-ново ти спрат рекламите. Даже почти сигурно ще спрат рекламите. Аз съм супер зависим от Facebook. Няма как, нали, да продължа с страници във Facebook. Да, да си направим сайт. Вече имаше някакви клиенти, които плащаха по 10-20 лева за абонамент. Тук прогнозите въобще не бяха толкова добри, честно казано. На нула може би да са били хората, защото аз правях, не разбирах толкова много. Но все пак решихме да инвестираме, мисля, че 1000-2000 в някакъв сайт. Тогава вече видях, че нещата стават много по-професионални, след като имам сайт, вече никой друг в България нямаше. Може да поддържаме статистика и така нататък и да има някаква история. Преди 6 години. Ами тук вече нямам никаква представа, защото аз междувременно имах фирма за наргилета, занимах се с други неща и го правих от време на време това с прогнозите. Въобще не беше единственото ми занимание. След като направихме сайта, основното нещо, което можеха да видят хората, е статистика на нашите предишни резултати. При това нямах във Facebook, нямаше как да се поддържа такова нещо. Тогава, за да е добра статистиката, аз трябваше да започна много повече да ресърчвам как стават всичките неща, нали? Как да пускам по-добри прогнози, анализи. Трябваше ми човек, който да пише анализите, за да излизаме в Google. Примерно, когато някой напише Левски ЦСКА прогноза, да излизаме по-напред в Google и ми трябваше едно момче, което да пише анализи. Имах от училище един приятел и му давах по около 10-20 лева на такъв анализ, който той да пише. Ще играе Челси и Манчестър Юнайтед, нали, дам пример. И той пише анализ какво най-вероятно ще се случи по време на матча, така ли? Какво очаква да се случи на база предишни сблъсъци на двата отбора, мачове помежду им, на база контузни наказани играчи, примерно ако отсъстват трима защитника на Челси и той очаква Манчестър да вкара гол, матчът да е над 2,5 гола, примерно. Това е неговата прогноза. И пише анализ, обосновавайки тази прогноза. След като трябваше да имаме добра статистика, за да привличаме клиенти, започнах да ресърчвам много как се печели от това нещо. И тогава открих, че има някакъв начин да се печели от спортни излози. Накратко, стартирал си с Facebook група. Точно така. Блокира ти я, решаваш да направиш уебсайт и той с времето се учиш. Започвам да чета как да намираме грешки коефициентите на букмейкерите. Реално така се печели от спортни излози. Когато ние оценяваме един коефициент на букмейкера на по-добре, отколкото те са го оценили. Примерно, първо ще кажа, че коефициента е равен на вероятности. Две коефициент е равен на 50% вероятност. То може би ще е добре да обясним какво е коефициент. Коефициента е вероятност. Едно делено на две, така се смята, е 0.5 по 100, 50% вероятност оценява букмейкера това събитие да се случи. Примерно, Левски да победи ЦСКА е две коефициент, т.е. букмейкер оценява, че е 50% шанса това събитие да се случи, Левски да победи. И когато ние оценяваме даден коефициент по-добре, т.е. ние оценяваме, че Левски да спечели 75% на база информация, която букмейкера не е оценил толкова добре или не знае, като контузни наказани играчи, ние пускаме тези прогнози и в дългосрочен план печели. Може да има загубени залози, но в дългосрочен план така осъществяваме печалба. И започнах повече да се информирам именно това как да намирам тази разлика в оценяването на букмейкера на коефициентите. Малко по-късно си направих YouTube канал, където да споделям тази информация. Мисля, че днес погледнах последното ми видео е около 3-4 години назад, което означава, че тогава съм създавал. Да, аз го прегледах канала. Там в YouTube ние сме единствените, които са направили такъв канал, който споделя
такава информация. Има уроци за абсолютно всичко. Какво е коефициент, каква е разликата между различните букмейкери, азиатски, европейски и така нататък. Аз, четейки тия всичките неща, ги споделях в YouTube и също време ги имплементирахме. И тогава вече стартирахме така по-професионално този бизнес. И с идеята наистина хората да правят пари, защото ние си го правихме. Ние играхме нашите прогнози и си печелихме пари. Но ти казваш ние. Тоест ти сам ли беше в бизнеса или го правиш с някой друг? Ами това момче, което наех за анализите, той започна да има все повече ангажименти. Почва си буквално фул тайм. Общо взето движихме нещата с него. По-късно вече започнахме да привличаме още хора, които реално бяха наши клиенти. Просто им харесваше много това нещо, харесваше им как се изкарват допълнителни доходи от това. Разбираха цялата ни система на работа и си казах, нали, що да ги вземем тях, след като няма нужда толкова да ги обучаваме, тъй като те знаят перфектно наша система. Добре, сега да дадем малко думата на Стефчо. Така, Стефчо, ти ми каза, да прати ми гласово онзи ден, което ми сподели, че това, което давате като информация е достоверно, изкарват се пари, но има проблем с акаунта ти. Тоест, моли да дадеш малко повече информация за това какво точно се случва, когато печелиш прекалено много пари. Прогнозите повечето месеци са печеливши. Проблема, който ми се случва на мен, предполагам и на много други хора, които ви ползват услугата, е лимитиране на акаунта, което представлява, като правиш повече печалби, букмейкера го засича по някакъв начин това и ти ограничава максималния залог на акаунта. Примерно, ако да кажем максимално му сложиш 1000 лева, след като те лимитират, максимално му сложиш 2 лева, левче, 3 лева и акаунта умира, не може да се ползва. Колко време ти отне да ти блокират първи акаунт или по цяло? Първият издържа най-много, него ми го лимитираха на 7000 лева печалба, нещо такова. Да кажем 4-5 месеца. Ама тук говорим 7000 лева е още ти било печалбата от залозите или 7000 ти е била печалбата като махнеш разходите, които си дал по залозите и по абонамента? За 7000 лева чисто. Примерно започнах с 1000 лева инвестиция, тях не ги броя. За абонаменти съм дал някакви пари. Всичко накрая беше 8000 и еди колко си лева. 7000 чисто. Като ти лимитират акаунта, ти си принуден да отвориш друг акаунт, така ли? Да. Ти ми сподели, че евентуално ти е писнало от цялата работа и затова си спрял да залагаш толкова, нали така? Да, защото три поредни акаунта ми ги лимитираха примерно на по 100 евро печалба. Ти, да кажем, съм дал 100 евро за самия акаунт, дал съм нещо за прогнози. Като цяло нямаше сметка, но колкото разбрах от Стилян, тогава е било по-трудно време, в смисъл повече е лимит имало от обикновено от букмейкерите. Имаме ръководство, което пращаме на клиентите, което обучава, нали, как да си сменят IP-та и тия всичките работи, които могат да те фанат букмейкерите, че използваш отново ти акаунта. Но въпреки това, букмейкерите лимитират, когато печелиш. И когато фанат миниран залог, да кажем, който е от трета лига на Алжир, е много голям шанс, нали, да спрат акаунта, защото виждаш, че ти си професионалист. Аматьорите не играят такива мачове. Аматьорите играят Манчестър Юнайтед, големите отбори. Те не играят толкова ниски дивизии, защото просто човек от България да играе трета лига на Алжир не е окей. Okay. Ако е човек от Алжир да играе трета лига, да, той може да е фен и после връзва. Но просто букмекерите го усещат това нещо. Всеки трезвомислещ човек ще каже, щом толкова много ги разбираш, защо просто не правиш залозите и не изкарваш пари от това, а даваш информация на хората как те да изкарват пари. Е, ние реално го правим. Ние изкарваме пари от нашите залози. И даже и моята приятелка играе, и брат ми, всички, нали, около мен играят и изкарват пари от това нещо. Но защо и да не помагаме на хората и да изкараме още пари? Бонус пари и за нас. Пък и правим нещо, което е полезно за другите хора. Създаваме общество в Дискорд и мацки много хора, които си пишат. В чужбина това е доста силно развито. В държави като Испания, като Англия има адски много професионални залагащи. България нямаше и затова решихме ние да го направим. Да се възползваме хем от пари, хем да помогнем на хората. Смисъл, уинваме ситуацията за всеки. Парите от хазарт не се облагат с данък. И печалбата е много, много сладка, защото реално, когато печелиш пари от труд, ти си ги облагаш с данък или каквото и да е друго. Но от хазарт конкретно не се облага с данък. Добре, ще питам Правтекс. Колко пари изкарваш ти от залози реално всеки месец? Ами, преди играх по-активно и изкарвах, но не съм смятал точно колко. Сега вече повече занимавам с бизнеса, защото ми е много по-интересно. Силната ми страна е в това да организирам екип, да ги мотивирам и така нататък. Поради тази причина аз в момента не играя активно, но преди може би съм стигал до 10-15 хиляди на месец от мои акаунти. Като... Тоест това е преди да развиеш до тази степен Betinum, така ли? По време на развиване. Okay, okay. Тук искам да кажа, че в момента може да се използва много букмейкери. България е супер благоприятна за това нещо, защото има супер много букмейкери. Откъде информацията за мачове? Защото ти преди малко каза, примерно си дали информация, че еди кой си защитник няма да играе, еди кой си аут и така нататък. Цялата тази информация откъде идва? Ние намираме грешки в коефициента на букмейкерите най-вече на база отсъствие на играчи. Когато примерно следим страницата на даден отбор от по-ниска дивизия в Twitter и първи реагираме на информация, че примерно треньор е казал, че 4 защитници са болни и няма да играят. Когато ние играем други отбор да вкара гол, този залог е много вероятен, в смисъл много по-вероятен, отколкото букмейкър го оценява. И на база тази информация в Twitter, ако ние реагираме
максимално бързо, шансът да спечелим е много голям. В дългосрочен план даже е почти сигурен. В залозите като цяло са важни три неща основно. Първото е да намираш грешки в коефициента на букмейкерите, второто е да си супер бърз и третото е да ползваш множество акаунти на букмейкери. Постоянно да имаш отворени, защото на едно място коефициента може да е 2, на друго да е на 80. И нашата роля е да играем там, където коефициента е най-висок, за да имаме и по-голяма печалба. Защото, нали, играем 100 лева на 2 коефициенти, печелим 200. Реално 100 лева сме заложили, 100 лева е чиста печалба. Колкото по-висок коефициент, толкова по-голяма печалба. Тези залози преди си ги намирахме ние. Имахме вътрешен екип, който ги търси, но сега работим с външни хора, защото развихме социалните си мрежи на доста високо ниво. В чужбина имаме над 250 000 последователя в Instagram на два профила. Това реално беше главното нещо, което ме накара да покана Стилян, защото да, България предполагам, че мога да е написал фалшивите ревюта и така нататък, но истината е, че социалните мрежи, които имате на английски, наистина са много добре. Има адски много позитивни коментари. И реално това беше все едно окей, доказателството, че наистина правите нещо как трябва. Да продължи. Ами да, от тези социални мрежи адски много хора, които са добри в това нещо, искат да монетизират този труд, да се свързат с нас. Ние ги верифицираме, искаме им история на залозите, да ни пуснат 100-200 залога, за да докажем, че наистина са добри, защото в по-малък брой залози, добри и лошия късмет, може да има по-добър късмет, реално не са изравнени. И по-големия брой залози изравнява добри и лошия късмет, тогава знаем, че той печели на база информация, която има предимство пред букмекера накратко. След като ги верифицираме, те започват да си пускат залозите в нашите абонаменти, групираме ги, така че в един абонамент да има хем залози от ниски дивизии и залози от по-високи дивизии, така че да не лимитират букмейкерите толкова бързо акаунта на нашите клиенти. А относно ревютата, понеже ги загадна, реално повечето ревюта са в Trustpilot и са верифицирани. Trustpilot изтрива, когато усети, че някой си прави нов акаунт, примерно в Trustpilot и така нататък. И така че тези акаунти се изтриват. Имаме 250 ревюта в Trustpilot, над 1000 общо във всички мрежи. В YouTube имаме сигурно около 50 видео ревюта, като Стефчо, нали, един от тях. Реално не ги фалшифицирам, но хората могат да си мислят каквото искат. Стилян каза, че ще предостави колкото пожелаем доказателства за целия му бизнес. Тази информация, която вие получавате от тези хора, вие ги пробвате първоначално и след това ги наемате на договор или какво точно се случва там? След това им плащаме на спечелени залози най-често, след като те имат примерно спечелени 10 единици. Изпратили са ни 20 залога, от които да кажем 5 губят, 15 печелят, което прави 10 чисти единици печалба и ние им плащаме на база тия единици печалба, които са ни докарали. Или на база брой залози при други, на месечна база и така нататък. С всеки един от тия залагащи, които не са в нашия вътрешен екип, те са външни хора, да работим по различен начин. Месец за месец, колко човека ти общуваш, че да върви цялата работа? Нашия екип комуникира с около 50-100 професионални залагащи. Ама той са залагащи или, например, са хора, които работят в еди кой си отбор и просто знаят, че еди кой си са контузил и така нататък? Ние комуникираме директно с залагащи. Преди, когато ние си търсехме залозите, комуникирахме с такива, които са, примерно, журналисти в Полша и те достигат най-първо до информацията. Но сега в момента работим директно с залагащи, за да е максимално лесно за нас и пускаме прогнозите, които те открият. Каква сума на месец плащате, за да работите с тези хора? Между 20 и 25 хиляди струва тази информация, която ние получаваме. И между другото Стилян ми показа скриншот, че им превеждаш парите по този начин. Това са страшно много пари всеки месец. Страшно много пари, но информацията е много добра и за това и клиентите ни правят толкова много пари, като печало. Ето Стефчо е един от тях, има друго момче, което, понеже имам офиси за страховки в Елинпрани, той момче дойде да си направи застраховката при нас. Мартин се казва и той ми, в момента в който паркира пред нас, аз бях отвънка и той ми каза, Стилян, тази класия купи благодарение на вашите залози. Даже преди един месец изпрати снимка на акаунта му, който има за един месец 6500 лева печалба. Правят доста пари и заради това и ние сме способни да плащаме толкова много за информация. Тоест като цяло проблема е букмейкерите, които блокират акаунтите. Реално ако това го нямаше, те ще си милионер вече. Реално това е огромен проблем. Не е справедливо принципно да се пускат само губещи играчи, но това прави толкова голямата печалба на букмейкерите. Да. Заради това те рекламират толкова агресивно и могат да плащат на такива големи лица за реклами или в прайм тайма по телевизията всички реклами да са на букмейкери, точно защото те решат само на губещи играчи. Знам, че тези букмейкерски сайтове, дори да не е супер развит сайт, с около 5000 човека активни потребители, които, нали, пускат залози редовно, тези 5000 човека се генерират милиони. Това говоря на месец. Това не ви говоря на година, а на месец. А добре, вие колко активни потребители имате в вашата платформа? Днес сутринта и гледах около 1600-1700 човека са активни в момента клиенти. По-голяма част в момента са в чужбина. Започваме да се
развиваме на чуждестранния пазар, но все пак има много стотици хора от България. Ти каза, че не искаш да се занимаваш много с България, защото просто пазара не е толкова голям. Истината е, че България е малко в черната зона и букмейкерите тук идентифицират професионални залъжащи много бързо. Като тук основно хората търсят, нали, някаква схема и така нататък. И успяват реално да печелят от това нещо повечето хора. Не знам дали е повечето хора, но има доста хора, които печелят това нещо. Докато в чужбина, например в Англия, масово губещи. И там букмейкерите много трудно ще фанат, когато някой играе на по-ниски дивизии, защото постоянно им влизат много залози и много трудно ще идентифицират. Да, те имат AI инструменти, които помагат за това нещо, но ние имаме трикове, които използваме, така че да не ни фанат тия AI инструменти и да минем. Поради тази причина за развитието на бизнеса е по-добре да се развием на чуждестранния пазар. Като тук, нали, не изключвам и българския пазар, да продължим да се развиваме, защото все пак има доста букмейкери. Така че има доста потенциал всеки един човек, използвайки примерно 10-15 акаунта, да изкара доста добри пари без поражение на поне една-две години, след като бъде лимитиран навсякъде. Те за бъдеще няма ли да го направят още по-трудно? Може само да, нямам никаква представа. Като гледам как напредва технологията, ти с какъв профил си, може телефона, нали, да ти снима и реално да осъзнава, че е същия човек и той директно се блокира акаунта. Много зависи от законодателствата, какво решат те по този въпрос и колко сме гласни ние в това да не лимитират играчите до такава сума. Да бъде по-справедливо и за всички, и за те, които печелят, и за тия, които губят. Така че много зависи. В Англия има много голяма гласност на инфлуенсъри, които са против това нещо. Не знам докъде ще стигнат, но ако спрат лимитирането, тогава ще е много добре за нас. Аз честно казвам си мислех, че залозите и казиното, т.е. нали, машинките и така нататък, две коренно различни неща, но реално сега като го поглеждам и в двата случая те се го направи така, че винаги да печелят. Да, горе-долу. Защото в казината реално мисля, че имаше определен процент, който има успеваемост, нали така? Марш на казиното. Те са устроени така, че винаги казиното да печели, нали така? И букмейкерите са направени същото, просто по различен начин. Подобно е. Според мен има разлика от тази гледна точка, че от спортните залози ти можеш да намериш предимство и да победиш букмейкера, докато от казиното предимство по-скоро не. На блекджек има системи, които хората използват и успяват да победят казиното, но при покера също има играчи, които печелят, нали, дългосрочен план, но там тези имат при от другите играчи. Като спортните залози, имайки предимство, ти винаги можеш да печелиш, докато не ти спрят акаунта. А Степчо, ти се занимавал с това, твои приятели залагали се или ти си бил единственият от групата? Мисля, че още едно момче, като мой приятел беше член на сайта им и като цяло и двамата бяхме много доволни. Преди ги откриеш, си залагал, предполагам. Пускал съм си някакви колонки за по 5-10, да предполагам като всеки човек. И печелил ли си? Не. И преди малко каза, че хората, които, нали, не знаят какво правят, залагат на Челси, Манчестър Юнайтед и така нататък. Те играят най-големите първенства, големи знаци. И добре, а какъв процент от тези хора реално изкарват някакви пари? Поред мен е под 1%, защото букмейкерите, информацията за тия отбор е публична. И много трудно ти ще имаш принос пред букмейкера. Коефициентите са отразени. Ти играеш на нещо, което е еднакво вероятно да се случи, колкото букмейкър го дава. И дългосрочен план, ти ще губиш маржа на букмейкера. На всеки коефициент маржа между 5 и 10%. Зависи от букмейкера, зависи от първенството и така нататък. И ти ще губиш около 5-10% на парите си дългосрочен план. Ако играеш колонки, ще губиш повече, защото там маржа се множи, има множител и загубите ще са още по-големи. Естествено, има хора, които фащат една колонка, но те просто после вършат парите. Ти каза, че плащате между 20 и 25 хиляди на месец за информация. Тази информация е платена с крипто и други неща. Това предполагам, не мога да се сложи като разход на фирмата. Ти реално си на загуба, като им плащаш на тия хора. Защото ти реално не мога да сложи като разход. Не мога да служа като разход. И т.е. ти реално плащаш данък на всичко, което правиш и все едно нямаш никакви разходи, а всъщност ти имаш разходи. Да, почти всичко, което правим, плащаме данъци. Вие сте по ДДС, т.е. от всичко, което изкарвате, 20% давате на държавата. 10% данък печалба и 5% дивиденд. Освен информацията, която плащате, още какви разходи имате за бизнеса, т.е. всеки месец? За екипа ни са най-големите разходи като програмист. Сайтът постоянно се апдейтва, като примерно една от функциите, които са много готини за клиентите, е, че залозите, които ние ги изпращаме в каналите, се отразяват до няколко часа в сайта и всеки един клиент си има персонална статистика, тъй като ти може да не фанеш днеска 5 залога, които ние сме пуснали, защото примерно си имал някаква работа. И тези залози ти ще си ги изтриеш от твоята персонална статистика, защото ти като гледаш нашата статистика на всички залози, които сме изпратили в групата, тя е различна от твоята. Ти си фанал някъде по-нисък коефициент, изпуснал си някои залози. И чрез тази опция в сайта ти можеш да видиш колко е реалната печалба от нашите залози, защото ти можеш в твой букмейкърски акаунт да си играеш и твои залози. И така не можеш да разбереш колко реално печелиш от нас, дали си струва абонамент, да си го подновиш. Много такива функции имаме
имаме в профила на един клиент, които да му помагат, които служат като инструмент, затова той да печели повече. Как преминава един твой ден? Най-често преминава в това да организирам различни процеси в компанията. Аз правя заданията към програмиста. Те са много големи. В това да организираме контента за тези социални мрежи. Най-вече Instagram, сега отскоро започнахме отново да поддържаме YouTube каналите ни. Общо взето организация, мотивация на екипа, 8-10 човека е горе-долу екипа, нашия вътрешния. 10 човека за какво е човек? Примерно едитър на видеята ни. Добре, програмист. Okay. Има хора, които правят комуникация с тия залагащи. Хора, които изпращат залозите в каналите. Те се насъбират. Добре, общо всичките ти разходи за месец. Колко са? Тук нямам никаква представа, но може би с тези 20-25 хиляди за информация, да, които да имаме, може би около 50 хиляди плюс на месец. А добре, ако евентуално стигнете до точка, в която вие плащате 50 хиляди на месец, но самия сайт реално няма толкова абонаменти, т.е. сте на загуба, какво правим тогава? И цяло това случвало ли се? Не мисля, че последните години се е случвало, тъй като повечето абонаменти почти всеки месец на печалба. Аз, когато сме на загуба, имаме загубен месец, давам бонус на клиентите един месец, без те да плащат нищо. И когато това се случи, особено в най-скъпения абонамент, примерно, който е 200 лева VIP-а, там има 200 човека в момента. Тоест имаме 40 хиляди лева само този абонамент. Ако дам бонус на всичките клиенти един месец, ние гоним тия 40 хиляди. И тогава целият разход, най-вероятно печалбата ще е по-ниска. Но за радост, този абонамент се представя много силно и всичките клиенти си подновяват постоянно. И ние разчитаме на това, че клиентите са доволни. Дори да има един слаб месец, както Стефчо каза, имали сме такива, това е напълно нормално, няма как всеки месец да е печеливш. Дори има един такъв слаб месец, клиентите отново си подновяват абонаментите след този бонус, защото те знаят, че това е част от играта. Ние сме ги научили. Всеки един клиент има достатъчно добра дисциплина. Чрез анализите, които пускаме на някои от залози, те виждат, нали, каква е информацията, която имаме и защо те сами не могат да го правят това. Много е трудно. Има хора, които са били наши клиенти и след това са отделили и си намират стойностни залози сами, което е супер. Още по-добре за тях. Но не е толкова лесно и не всеки има време да го прави. Но нещо, което печели най-много нашите клиенти, е това, че имаме 30-дневна гаранция на парите и безплатен абонамент. Тоест всеки, който влезе и си плати за абонамент, ако не е доволен до 30 дни, си иска парите и му ги връщаме. Няма човек, на който не сме върнали парите. Който влезе на нашия сайт, може да тества нашите услуги чрез безплатния абонамент. И чрез този безплатен абонамент, когато той спечели за абонамент, нека тогава си плати. Няма нужда да плаща без да спечели от нас. А добре, този безплатен абонамент наистина ли гарантира, че човекът ще спечели? Това много зависи от човек. Не гарантира нищо, никога. Да речем, аз един безплатен абонамент. Там сте ми написали да заложа на еди кой си матч и така нататък, аз го правя. Ако не е на първия месец, защото, нали, мога да е слаб месец, евентуално аз ще спечеля, така ли? В дългосрочен план, със сигурност, то може да се види статистиката на безплатния абонамент, всички залози са в канала. Почти всеки месец е печеливши. Но ето, примерно, миналия месец конкретно имаше минус 3% загуба. Ние сме супер откровени, си показваме и загубите. И миналия месец, ако ти си влезе на първо число до 30, ти нямаше да имаш печалба. И затова не си взимаш платен абонамент. Но ето сега, примерно, безплатния абонамент е на печалба, по предходния месец отново са на печалба. Така че много зависи какъв период си. Повечето месеца печеливши, така че ако ти имаш търпението да играеш поне 60 дни, най-вероятно ще си на печалба и ще имаш възможността да си вземеш платен. А той всеки един абонамент си има процент печалба, който го има в уебсайта и той показва всеки месец какъв е бил процент печалба, така ли? Точно така. И примерно ти си определяш 1% залог, който ние изпратим, да го играеш с 10 лева. Ако ние в статистиката имаме 30% печалба, обаче ти си спускал залози, имаш 25% печалба, по 10 лева това прави 250 лева печалба на месеца за тебе. Само че печалбите са по-високи при нас и повечето клиенти играят с по-висока сума на 1%, които да заложат. На безплатния абонамент какъв е средният процент печалба? Тук не съм сигурен, може да се види в статистиката, но предполагам, че поне 15-20% има, което означава, че ако ти играеш с, да кажем, 20 лева на 1%, при 20% печалба имаш 400 лева. И след това вече можеш да ги инвестираш в платен абонамент или просто да продължиш безплатно. Той е безплатен за винаги, така че. Вие също така съветвате и хората колко пари да заложат, така ли? Не, ние съветваме процент от банката на хората. Някои хора стартират с 50 лева, други стартират с 1000 лева. Ти стартираш с 1000 лева, нали така? Първоначално нека е толкова, да. След на възрастта на 20%, ако реинвестираш парите, за колко време казваш, че си карал 7000 лева? 4 месеца. От тогава бяха много готини месеци. В смисъл, единия беше 45%, другия 50%. Фанах някаква много хубава серия. Так. Средно е колко, да кажем, 30% на VIP-а? Да, около 30-40%. Конкретно миналия месец, примерно, има 65-6% печалба, което е доста силен месец. Човек, аз за какво ги снимам тия видеа? Причината да не го прави всеки, да не сме запълнили всичките канали, е това, че ти правиш печалба за конкретен месец. След третия месец, примерно, букмекерите могат да изтворят акаунт. И ти започваш да търсиш. И тук вече става един процес, който на много хора не им се занимава с това нещо. Просто инвестицията в спортни залози не е толкова ликвидна. И затова повечето хора, нали, инвестират, трейдват или пък на криптопазара, защото там можеш да играеш колкото пари искаш. Докато при нас има по-ниска ликвидност за сметка на по-висока възвръщаемост. Окей, да, не мога да го правиш дългосрочен план. Пример е сега точно преди лятото. А
април месец си взема едно абонаментче, изкарвам си парички за морето и пей сърце. Адски много хора го правят. Миналите месеци, които ни беха толкова силни, като където спорих за VIP абонамента, имаме канал в Discord на нашия екип, където сапорта ни пуска снимки на доволни клиенти, които ние да ги ползваме за реклама на сторита в Instagram и така нататък. Имаше сигурно над 50 снимки на клиенти, които са изпратили снимка от акаунта си, където показват, примерно, имаше един човек, който е направил 22 000 за няколко месеца, както казах за Мартин 6 000, други са 7-8 000, 800 лева за няколко дни. Брутални резултати, наистина. Хипотетично, аз имам 10 000 лева и реша да почна да правя залози. Сумата, която инвестираш, оказва ли влияние колко бързо ще ти бъде банната акаунта? Защото предполагам, че ако залагаш по 100 лева, ще отнеме доста повече време преди да ти го такова. Да, така оказва влияние и заради това ние съветваме нашите клиенти да играят с максимална банка от 4 000 лева. Тоест 1% да има 40 лева. Защото ако играеш 10 000 лева, 1% ще ти бъде 100 лева. Което означава, че на някои залози ние пускаме 2%. Ти ще играеш 200 лева. Тогава шанса да те фанат букмейкерите е много голям, защото ти ще излизаш най-отгоре. Те сортират най-вече по суми, когато правят лимитирането, и ти ще си най-отгоре. И те първи ще фанат и ще лимитират. Вие освен да давате информация за самите мачове, реално давате информация как да избегнат да си блокират акаунта. Не как да избегнат, защото то е невъзможно. Да, то е невъзможно. Да, как да удължат времето при лимитирането. Той има цял наръчник за лимитирането точно. Дето се праща на клиента. А след като си вземеш, ще имаш абонамент, така ли? Ами да, има наръчник с колко да. Беше, 4 страници, 5. Да. В PDF формат и пише, нали, какво да правиш, какво да не правиш. Максимално бавно те лимитират. И добре, един път като те лимитират, оттам нататък всеки един профил все по-бързо ти го лимитира, така ли? Ти можеш да ползваш акаунт в други букмейкери, които пак започваш по същия начин, както в предходния букмейкер. А добре, аз не мога ли да пусна едни и същи залози във всички букмейкери? Това нелегално ли е или? Не е напълно легално. Това е все едно като ти да си следиш определен матч днеска на живо и си пускаш където искаш. Човек, аз нещо почвам много да се замислям. Чакай се малко. Да речем, имам тук най-различните букмейкери. Примерно, както ви е вашия абонамент има 40-50% печалба. Ако аз във всяко едно нещо налея по 4000 лева, защото аз трябва за един месец може изкарам тръчанти пари. Ами, много зависи колко бързо ти затворят акаунта, защото в тези по-малки букмейкери в България, там играчите са по-малко и много по-бързо те идентифицират тебе, като играч, който играе такива залози. И затова ние препоръчваме най-вече най-големия букмейкер в света, тъй като има най-много играчи и по-трудно да те идентифицират. По-малките букмейкери в България много по-бързо ще фанат, така че там няма да направиш такива пари, които ще направиш вече. Това е много тъпо, бе, човек. В смисъл, те за какво са го направили това, като лимитират всеки, който печели? Не искат да губят. Е, да, бе, разбирам, ама чак пак, защо не ушлайфват самия бизнес, така че да го направите най-да е по-трудно. Или да я знам. Или просто печалбите са по-малки. Има и такива букмейкери, това са азиатските къщи, много накратко. Там играят професионалисти, защото те не лимитират. И там всички професионалисти, които играят с повече пари, по-умните играчи, така се каже. Там коефициентите се менят много бързо. Имаме и абонамент за тия азиатски букмейкери. Много по-трудно откриваме стойност, тъй като коефициентите са много по-правилни. Там големите играчи, големите акули, синдикати за залагания, те веднага, когато видят грешка в коефициента, наливат много пари. Много, много, много пари. И коефициента се променя до перфектен. И тогава вече няма грешка в коефициента. И ти или трябва си много бърз, или отново да намираш такива, които акулите все още не са влезли на тях. Малко по-низко ликвидни. И там няма никакви лимити. Дадем хипотетично. Ако играя всяка година, но играя само 2 месеца от годината, април и май, точно преди лятото, и го правя това продължително, и да речем печалбата ми за тези 2 месеца 4-5 хиляди лева, какъв е шансът да ми лимитират профила в дългосрочен план? При всеки акаунт е различно. Ето Стефчо, примерно, един акаунт му издържал 4-5 месеца, друг акаунт му издържа няколко дни. Много е различно. Много са различни периоди. Тъй като по време на сезоните, например, играят адски много играчи. Много по-трудно идентифицират нас, но по време на паузите или през лятото, където няма толкова много играчи, тогава ние се виждаме много лесно, защото няма други играчи, аматьорите не играят, вече няма големи отбори като Манчестър Юнайтед, Челси, те са почивка и тогава ни фаща много по-бързо. Така че много зависи от периода и няма как да се каже кога ще лимитират акаунта. Ние правим всичко възможно това лимитиране да е максимално бавно. Сега, примерно, имаме абонамент за Европейското първенство, където залозите са по-високо ликвидни и лимитирането е много, много по-малко вероятно. Даже все още не мисля, че има лимитиран човек, който играе този абонамент. Отново има печалби, да, те са много по-ниски сравнение с останалите абонаменти, но когато комбинираш този абонамент с по-високо ликвидни залози с другите абонаменти, тогава букмейкерите може да си кажат, той е аматьор, ще му дам още един шанс, дори да те проверят акаунта. И мога да кажа, той има доста аматьорски залози, тези от европейското, които реално не са аматьорски, те пак са печеливши, но букмейкерите ги считат за такива и да ти удължат смисъл да не ти лимитират акаунта. Ти какво ще играеш ли европейското? Аз си пуснах абонамент.
Ти казваш, че от малък си започнал да се занимаваш това. Ти в какво семейство си израснал? Баща ми има бизнес. Винаги си имал бизнес. Да. Сега в момента има пункт за прегледи, примерно. Много работлив, много сърден, упорит. Колко семейство съм израснал? Майка ми си бачка много добро семейство, много съм щастлив с тях и винаги са ме разбирали, винаги са ме подкрепили с каквото иде. Се залозите ми беше малко по-трудно. Защото си казаха, бе, как ще изкараш пари от такова нещо? Това е невъзможно, нали? Даже Войчо ми въобще отричаше, че от това мога да си изкара пари, но ето, че има начин да печелиш, има начин да изкараш пари от всичко според мен. Ти спомена, че имаш и други бизнеси. Каза, че и преди това си имал нещо с наргилета. А ти си на 27. Mm-hmm. Кога успява човек? След като се разви тази компания с спортните прогнози. Той всичко започва спортните залози от Facebook страницата. Там се гира някаква кешовица и ти почваш да я вкарваш на някакви други места, така ли? Точно така, да. И в кого я вкара първо? Направихме едно флипване на имот. Инвестирам в крипто, общото имам различни инвестиции, но най-много ми харесва това да инвестирам в бизнес с друг менеджер, защото аз си управлявам, нали, компания спортни прогнози, тя е най-голяма и се занимавам изцяло с нея. Имаме офиси за страховки в Елин Пелин на местно ниво, които приятелката ми ги менажира. Имаме спортен бар с едно от момчета от екипа на Бетином. Аз мога да дойда да гледам матча там и ще имам да си пусна залог за това. Точно така. Окей. Бар се намира в Моус 3, спортен бар, който иска може да дойде там да гледа матча от европейското. Ще имаме прожектор на голям екран и ще е много фън. И сега на финала на Шампионска лига беше много готино, бара беше пълен, супер много хора се събрахме. Аз между другото съм влизал в такива спортни барове, особено в Испания. Не знам доколко си запознат, но испанците са големи за паланкости на тема футбол. И съм виждал как, нали, отият там с шалове, шапки, той викане, той хвърляне, смисъл. Аз им чух, че те играят матчи направо, човек. Те пресъздава се емоцията от стадиона. Да. Накратко, защото са адски много фенове събрани, точно както на трибуните на един стадион. Да. Не е същото, разбира се, но е много подобно, защото ти реално можеш да си пиеш бира, да си хапваш, докато гледаш матч и да се кефиш и да изпитваш същата емоция. Тук в България някакси съм си добил представа, че хората са по-скоро агресивни, а някакси в Испания хората са позитивни. Имам хора в моето обкръжение, които ходят на мачове и всеки път сбихме се там, онова стана, оня хвърли това, оня се напи, оня изпадна. Да, това е по стадионите по-чести, то в прием сектор Б, сектор Г. Но в баровете, конкретно при нас не се е случило такова нещо до сега и не бихме толерирали такова нещо, защото други хора ще се оплашни, няма да идват. Първоначално, когато започне да изкарваш пари, какво стартира тогава? Тоест се нали вика, че си имал нещо с наргилета? Да, това беше още в началото, когато създавахме Бетинум. То реално се нарича кетеринг на наргилета. Имахме няколко момчета и 7-8 заведения, където пускахме наргилета. Не бяхме толкова сериозни, защото аз започнах все повече да се фокусирам върху това с прогнозите. Виждам как може да се печели и ми се струваше доста по-лесно, по-готино, по-интересно. Възможност за бизнес, защото в България нямаше други, които да го правят на такова ниво. Съответно, занемарих фирмата с наргилета, там бях с партньор, той също нямаше толкова време и съответно спряхме. Бизнес наргилета, флип на имот, Бетином естествено, пара за страховките. Това е. Това ли? Това е, да. Човек само на 27. Защото Бетином сега в момента има 1600 човека. Естествено има различни абонаменти и така нататък. Какви обороти правите на година? Честно казвам, не съм убеден точно какви са оборотите на година. Може би тази година, даже със сигурност тази година ще е най-силната. Около 8-900 хиляди, може и милион, много зависи края на годината, нали как ще е. Защото до момента има около 80-90 хиляди на месец. Примерно. Това звучи много яко, нали, за повечето хора, но реално като съзнаеш колко данъци трябва да платиш на тия пари, за тези, които не сте запознати как работи, нали, нашата държава, всеки месец от всичко това, което ти изкараш, даваш 20% на държавата, което направи нелепо, човек. Ако нямаш разходи, които да. Си приспадна това ДСЕ. Добре, от сега нататък какво мислите да правите? Продължаваме да развиваме в чужбина, да се опитваме да удължим живота на един акаунт на играч с различни тактики. Това е общо взето смисъл, правиме такива абонаменти. В смисъл, абонаментите, които сме направили в момента, може би те ще са си завинаги. Няма да махаме или да правим нови, а просто най-вероятно ще лимитираме местата на каналите, така че да не падат коефициентите много бързо. Защото, както споменах, трябва да си бърз доста, за да успееш да спечелиш, защото ние ако пуснем един залог на 2 коефициент прогноза и ти го играеш на 1,80, вече стойността пада в този коефициент и печалбата ти ще е много по-малка. Така че ще лимитираме местата на каналите, за да няма толкова бърз пад и да може всеки един от тия всичките играчи максимално бързо да си фане коефициента, който ние препоръчвам. Обаче никога не съм очаквал, че някой ще ми представи, нали, залагането на мачове и така нататък по начина, по който ти го такаваш. Наистина го третираш като баш бизнес, човек. То си инвестиция. Да, то си е, да. Нисколиквидни инвестиции. Ти сподели, че имате безплатни абонаменти, които живая може да се възползва без пари са, нали?
И всъщност каза, че имате абонамент за европейското. Стефчо каза, че си го е взел вече. Колко безплатни абонамента мога да дадеш на моите хора? Може да предложим 20 абонамента за европейското безплатно на първите 20 човека, които ни пишат на имейла info@betium.com и кажат, че са научили за нас от това видео. Абсолютно безплатно, така че който има интерес да пуска някакви залози там за европейското, мога да го направи. И по-интересното е след това, след европейското, тези 20 човека да споделят какви са им резултатите долу в коментарите под видеото. Да, между другото, ще е интересно, аз може да направя и аз експеримент, човек, да видя какво ще стане. Едни 5-6 хиляди за една почивка до малта. Тук пак е важно да кажем, че на европейското първенство залозите няма да бъдат толкова добри, колкото на останалите абонаменти, защото това са големи матчове. Няма чак толкова голямо предимство пред букмейкера. Надяваме се да бъде печелившо. Към момента е, въпреки че още не е почнало европейското, много хора влезнаха още в началото на юни и ние пускаме прогнози, които са от САЩ или от приятелските матчове и са много печеливши. Но не гарантираме, че на 100% ще има печал, тъй като тук на големите матчове е малко по-трудно. Друго нещо, което мога да кажа за хора, които са в тази сфера вече, не иска да си плаща за абонамент, могат да се включат от нашия Discord сервер, защото е много готина общност от хора, които се занимават с спортни залози и могат да си пишат на всякакви теми, примерно свързани с акаунти, с лимити, с определени залози, коефициенти, арбитраж, защото има много хора, които печелят не само от value bettingа, а и от арбитражни залагания. Те също са много популярни и това комьюнити, което сме създали в Discord, също мога да бъде много полезен много от вас. И колко човека са вътре? Ми, може би около 1500 човека има. Ама са българи или като цяло цял свят? Това различни сървъра. Един е за българи, другия е за чуженци. В български сървър са много и от нашите клиенти, така че даже мога да си пише с тях, да ги питат реално дали си, колко пари си искали, дали са доволни и така нататък. Ако някой все още е скептично настроен, къде можеш да провери за доказателства за вашата платформа? В нашия сайт betium.com мога да се видят нейната. Може да се види статистика на всеки един абонамент, преди да си изберете, може да сравните различните абонаменти и там може да вземете и безплатния абонамент, който всъщност препоръчвам най-силно, преди всеки да ни плати, да изкара пари от него и чак тогава вече да си плати с пари, които изкара от нас. info@betium.com. Ще оставя имейл отдолу, тези хора, които искате безплатния абонамент за европейското, могат да напишете имейл сега, а защото предполагам, че доста бързо ще изпратят имейлите. Ще оставя и сайта на Betium отдолу, така че който иска може да отиде да си вземе безплатния абонамент. И както каза Стилян, на сайта може да видите информация за самите залози, дали са били печеливши или не. А и Стефчо, той е, нали, участвал в видеа. Бях изцяло неутрален, когато му зададах въпроса, да го питам откровено ли какво мисли. Така че като цяло изглежда, че не си скамър. Хората са много събра в това. Аз също може да се пусна да видя за какво и да реч. Но правило не е нещо, което мога да рекламирам. Някакси не се връзва с моя канал. Та, благодаря на Стилян, че дойде тук и сподели цялата тази информация, защото много малко хора ще застанат пред камера и ще споделят толкова лична информация за техните бизнеси и така нататък, защото повечето хора нищо не споделят. Честно казвам. И аз благодаря за поканата. И благодаря на Стефчо, че се отзова естествено. Това ти е трето видео, а? Скоро очаквайте и YouTube канал на Стефчо. Това ще е всичко. Абонирайте се за канала, последвайте нишките в Instagram и това е. Ай, чао!